Експертиза на обект 001, дата 14.05.2013 година. Експертизата се провежда от експертното лице Ивайло Владимиров Вълчев в присъствието на разследващ полицай Димитър Стефанов. Експертизата ще установи причината за смъртта на лице с неидентифициран вид, пол и принадлежност, като отговори на важни за следствието въпроси и добави ясноти в процеса на съставяне на оценка. Моля, колега Вълчев, нека направим първоначален анализ на лицето. Видимо съществото, първото, което може да се каже, че имаме крайник на около сантиметър от тялото, отделен вследствие на травма, може би, претърпяна, при която е причина за смъртта. Да. Не може да констатираме, че липсата на крайник е причинила смъртта, но е фактор. Фактор влияещ. Тъй като вида на обекта не е установен, не може да бъде констатиран и причината за смъртта много трудно може да бъде определена. Моля, покажете на камерата увеличителното стъкло, за да можем да възстановим отблизо какъв е вида. Предлагам да пристъпим към разрязване на обекта. Привидно обекта е насекомо. Да, виждаме, че е насекомо, има пепела, има и крила. Да, съжалявам, че поправим колега, но не виждам пепела. Мисля, че е инсект от рода на комарите. Да, няма да ми е нужно увеличителното стъкло, благодаря. Нека аз ще застопоря едното крило, а вие разрежете. Точният час на смъртта би бил определен, може да се определи, ако може да измерим температурата на обекта, но поради липса на инвентар и средства. Имаме инвентар за обекти над 3 кг. Настоящият дори няма грам. Да, мисля, че е в добро състояние по време на смъртта. Вероятно смъртта е причинена от удар, според мен, колега. Да. Или от старост, вероятно, но най-вероятно от удар. Средният живот на насекоми, ако приемем, че е инсектицид комар, средната големина е около 5 мм. Тук виждаме повече от 5 мм. Това означава, че на масата стои възрастен индивид. Вероятно причината за смъртта може да е старост. Да. Инсектицидите живеят от 2 дни до седмица. На лице е възрастен индивид, починал следствие старост. Крайника, който констатирахме, че е той може да е отделен при транспортирането на обекта. Добре. Благодаря, колега. Смятам, че оттеглям.